Здравейте! Днес ще ви представи как да сложите Google Services и Google приложенията на вашият Huawei телефон. За тази цел ще са ни нужни, разбира се, самият телефон, флашка, на която трябва да сложите файлове, които може да свалите от този линк тук, както и такова устройство USB OTG, което да влиза в самият телефон и в него да може да вкараме самата флашка. Това няма да работи, ако сложим просто файловете на телефона, нужно е те да са на флашка, свързани към телефона. След като сме вкарали флашката в телефона, трябва да влезем в приложението Files. От тук вече виждаме и нашата флашка. Влизаме в нея, това е файлът, който сме сложили на флашката. Цъкаме и задържаме на него допълнителни, More, екстракто и резархивираме файловете в същата папка, в която се намират в момента, реално просто в самата флашка. И след като са готови, телефона директно ще ни вкара в ново създадената папка. Оттам маркираме тези две папки, цъкаме да ги преместим и ги местим в главната директория на самата флашка. След като преместим двете папки извън тази, която телефона създаде и ги сложим реално вътре в самата флашка, където преди се намираше и нашият файл, просто може да ги отворим и да видим, че всичко с тях е наред. Те за тази папка и тази Huawei. Излизаме от приложението Files, влизаме в Settings, плъзгаме най-долу System and Updates, Backup and Restore, Data Backup, External Storage, USB Storage. Тук изчакваме да се зареди една от папките, реално втората папка, която се казва Huawei. Изчакваме я да бъде заредена от системата. Разбира се, през цялото време флашката трябва да е свързана към вашия телефон. След като е готов, ще ви се появи ето това. Цъкате на него върху самото меню и цъкате Restore. Това ще възстанови едно единствено приложение, но за тази цел трябва да въведете ето тази парола. Firwando 234. Цъкаме ОК и приложението ще бъде възстановено на нашия начален екран всеки момент. След като сме готови, цъкаме на Done, излизаме от тук и виждаме ново създаденото приложение. Цъкаме върху него, отваряме го и му даваме достъп да инсталира реално неща. След като сме дали достъпите, цъкаме върху синият бутон и без да затваряме самото приложение от менюто на наскоро отворени приложения, приложението трябва да е отворено, отваряме отново нашата флашка и първата папка, която се казва 00 Google Installation. От тук инсталираме приложения от 1 до 6 само, поред. Като когато отворим първото, цъкаме Don't Ask Me Again и Allow. И след това инсталираме 6-те приложения. След като сме готови с инсталирането на тези 6 приложения, отваряме настройки и плъзгаме най-долу. Отваряме User and Accounts и добавяме всеки Google акаунт, който ще ползваме на този телефон. Сега е момента, в който трябва да въведете всеки Google акаунт, тъй като след това няма да имате тази възможност. След като сме въвели нашият Google акаунт, излизаме от всички приложения. Влизаме в Files, отново в флашката Google Installation и инсталираме седмото приложение. След като сме инсталирали седмото приложение, е нормално да започнат да излизат грешки. Затова ще замутим нашия телефон, за да не пищи през цялото време, но реално грешките ще излизат по този начин. Сега ще ви покажем и как да ги махнем. За да премахнем тези досадни известия, влизаме в Play Store и от тук сваляме приложението Device ID. Пишем Device ID.
Приложението, което ни трябва, е второто, това с лилавата иконка. След като приложението е свалено, го отваряме. Важен в случаят е този Google Service Framework код. Този код в момента го имаме, но той реално е грешен и трябва да го махнем. За да се отървем от него, отиваме отново в настройки, Apps отново, най-отгоре. В Search пишем Google и това, което ни интересува в случая, Google Play Services. Даваме му Force Stop и след това го деинсталираме. Влизаме в приложението Files и инсталираме осмото приложение. След като отново сме инсталирали осмото приложение Google Play Services, тези известия ще започнат отново да излизат. Когато отворим приложението Device ID, все още ще имаме този номер. Следващата стъпка е да влезем в настройки, Apps отново, отново пишем Google и тук цъкаме на трите точки, цъкаме на Show System, след това Google Services Framework, Storage, Clear Cache, Clear Data. След това излизаме от приложението и влизаме в Device ID. Вече, както може да видим, отново имаме известията, но нямаме този номер. Ако този номер продължавате да го имате, просто отново влезте в настройките и отново изчистете кеша и датата от приложението на Google. Понякога това отнема 2, 3 или 4 пъти, но в крайна сметка става. След като сте изтрили и нямате номера в Device ID приложението, влизате в Google Play Store, Storage и отново Clear Cache, но този път изтриваме само кеш. Излизаме и влизаме в Play Store. Тук трябва да получим грешка. Ако не получите тази грешка, тогава влизате отново в Play Store и изчиствате кеша на приложението или рестартирате самото приложение. В този случай това нещо опира на късмет, при мен се случи от първият път. След това цъкаме Retry няколко пъти и ако нищо не се получава, реално в момента генерираме нов номер тук на Google, който да си е специално за телефона. Цъкаме Retry няколко пъти, ако не се получава, отново влизаме в настройките, изчистваме кеша на приложението. Отново влизаме, излизаме от самото приложение. Просто тук трябва, когато вече влезем, трябва да се генерира нов номер и реално приложението да зареди от само себе си. След доста опити, смятам, че успях да намеря начин, по който да влезете в Play Store от първият път. Процедурата е в Settings, Apps, на Google Services Framework, в Storage махаме кеш и Data. Цъкаме Force Stop на приложението. След това влизаме в Play Store, в Storage, изчистваме кеша на приложението, влизаме в Files и инсталираме седмото приложение. След като е инсталирано, рестартираме телефона. След като телефонът е рестартиран, отново влизаме в настройките. Отново правим същото нещо. Изчистваме кеш, изчистваме дейта, Force Stop. Отново на Play Store изчистваме само кеш. Отново инсталираме седмото приложение и влизаме в Play Store и той вече трябва да зареди. Поне при мен стана по този начин. След като вече сме успели да влезем в Play Store, отново влизаме в настройки. Остава ни още много малко и ще сме готови. Цъкаме на Google Play Services и го деинсталираме. Тук цъкаме на Deactivate and Uninstall. Цъкаме ОК и махаме това приложение. След като то вече е деинсталирано, влизаме в Files и инсталираме деветото приложение. След като и деветото приложение е инсталирано, излизаме от всички приложения и рестартираме телефона. След като рестартирате телефона, спокойно може да влезете в Google Play Store и да свалите Google Maps, YouTube, Facebook и всички останали приложения, които са ви нужни, за да си използвате телефонът нормално и така както ви харесва, без ограничения. Благодарим ви, че гледахте видеото. Това е всичко от нас.